се заблуждавай. Ела напред, ела, не се притеснявай. Той е добронамерен. Браво, мамо. Крилцата къде са? Нали ни харесваш? Браво, мамо, браво. Хубаво той. Искаш още да танцувай. Може да го пипнеш като мине по прозората, не се притеснявай. Колко си мек? Този е маничък. Все още. Браво, момче. Браво. Ела тук. Ела. Добре, Маргой. Хубаво. Хубаво. Значи това е най-голямата птица, африканския щраус. Значи той трябва да стигне близо 3 метра висок, още е малък. В момента не го снимаш. Ето така, обърни си телефона и му кажи Гари селфи, той е за сам. Гари, към я. Хайде, момче. Ето, снеми си го, после го вадим. Красавец. Но минете напред да го погалите, да обича внимание. Здравей. Щом пускаме крилата, сме доволни. Хайде, бебка. Ела, Гари, ела. Виж какво ще няма. Не се не дуви толкова, ела. Ела, момче. Много няма хубав. кръв. А тия са женски, така ли? Добре, да снимаш, ще ви разказа за тях. Ще ме щипнеш, мамо, или ме щипнеш. Добре. Ето. По-кротко. Айде, Гари. Айде, бе.